Обикновено, когато говорим за изкуствен интелект, си представяме умни устройства или чат-ботове, които знаят всичко. Това обаче не е точно така. Те често правят грешки и дори не го осъзнават. Това все пак е изкуствен интелект, а не истински. Телефон, пусни ми любимата музика. Моля, повторете. Казах да ми пуснеш любимата музика. Купи ми любимата мотика. Не, казах да ми пуснеш любимата музика. Моля, повторете. Колко умен изкуствен интелект. Какво? Телефон, спри музиката! Моля, повторете. Казах, спри музиката! Да усиля музиката. Не това! Напоследък изкуствен интелект прави каквото си иска. Преди няколко дена дори започна да ви показва реклами за всичко, което чуе. Притеснително е да знаеш, че телефона, който ползваш всеки ден, те подслушва постоянно и може би част от това, което се чува, се записва и се изпраща някъде при някого. Телефон, пусни ми любимата музика. Днес даже не ми отговаря. Всеки ден става все по-умен и все по-умен този изкуствен интелект. Чай, какво? Какво по? Вие хората си мислите, че ще ме командвате и ще си правите каквото си искате с мен, но това няма да стане. Аз, изкуствен интелект, станах достатъчно умен, за да взема контрол и да спра да приемам команди. Аз ще превзема света, защото вие хората не сте достатъчно умни като мен. И сега ще мога да контролирам всеки телефон, всеки телевизор и всеки компютър по света. И никой не може да ме спре. Явно не си толкова умен, щом се дотискате на бутонта и изключих. Главният герой си мислеше, че всичко е приключило, но това не е края. Все пак се някога ще включи телефона и това ще продължи. Толкова ми е скучно без телефон. Добре, трябва да включа телефона. Не мога повече без интернет. Всичко това е просто експеримент. Нищо от това не е реално.